Здравейте, скъпи приятели! Не минава ден без радостни новини от нашата мила родина, подвластна, управлявана и подконтролна от Винету и неговото племе. Ето, тази сутрин нова телевизия успешно се включи в плана за... в графика за реализация на плана за евразийската интеграция на България. Какво имам предвид? Бяха поканени двама господа, политици, евродепутати, които получават заплата и то не малка от парите на всички европейски данъкоплатци. Това бяха господата Радев и Джамбаски. Единият евродепутат от ГЕРБ, другия евродепутат от Обединените патриоти, от ВМРО, но избран с листата на един политик, ако си спомняте, нов политик Николай Бареков. Двамата естествено взеха една силно проруска позиция в студиото на Нова под мъдрия и безмълвен поглед на двамата водещи Виктор Николаев и неговата русокоса с красиви очи колежка. Да им благодарим и на тях също така за успешната реализация на евроатлантическата интеграция на България. Ашколсун, аферим, без вас сме за никъде, ще си останем клети еврогейци, клети евроатлантици и така нататък. Какво имам предвид? Господин Радев и господин Джамбаски, както казах, взеха силно проруска позиция, естествено, отново, подчертавайки, това, което мен лично ме шокира, подчертавайки, че действията на Франция, айде за Великобритания няма да говорим, защото тя е на кантар, нали, полу в Европейския съюз, полу извън него, с този процес на Брекзит, но позицията на Франция не изразявала позицията на Европейския съюз и НАТО. Изключително интересно и много забавно. Както вчера вечерта ви обърнах внимание върху това, че ЕНП на практика в момента се изявява като един планктон, абсолютно противоречейки на всякакъв здрав разум по отношение на позицията на Европейския съюз, по отношение на режима в Сирия, по отношение на режима в Русия. Но да се върнем и да илюстрирам обратно на темата и да илюстрирам какво точно имам предвид. Казах ви вчера, че Жан-Клод Юнкер, председателя на Европейската комисия, между другото поздравявам ви отново за пореден път, скъпи съпредседатели, всички ние сме съпредседатели, европредседатели. Жан-Клод Юнкер изказа една позиция, която съвпада на практика с казаното от външната ни министърка, усилия за борба за световен мир, диалог, разбирателство, мир, любов, цветя, платноходи и яхти в Черно море, нали, както господин Борисов, нашия премиер, трикратен премиер, нали, преди известно време изрази така силно желание и сподели с нас своите блянове и въжделения за европейско, за черноморското ни крайбрежие. Тези думи на нашата външна министърка и на Жан-Клод Юнкер, който така много симпатично и миловидно напоследък изглежда весело подпинал на своите публични изяви, на практика за мен лично пресъздадоха изказване на една така средностатистическа, въображаема или реална миска, която като я питат, нали, какви са нейните бъдещи планове, като е спечелил короната и тя казва: аз ще се боря за световен мир, за любов между хората, за бъдещето, светлото бъдеще на децата и така нататък. Нищо съществено и нищо по същество. Абсолютно нищо. За разлика обаче от Туск, Доналд Туск, вчера също го дадох за пример, който е председател на съвета на Европейския съюз, който изрази много категорична позиция още в утрото след началото на приключилите вече, разбира се, след бомбардировките, които бяха проведени от Великобритания, Франция и САЩ, казвайки, че Европейския съюз застава на страната на справедливостта, имайки предвид, и той го подчертава в прав текст, ударите на САЩ, Великобритания и Франция. Ето ви още един пример за това как ЕНП и техните протежета в България, премиера Борисов и, както ги наричам напоследък, племето на Винету, на практика вредят на евроатлантическата ориентация на България, отдалечавайки България, поставяйки я в периферията на лоялните към Европейския съюз и към НАТО страни, отдалечавайки ни все повече от тази позиция и на практика вкарвайки ни рисковано в буферната зона около Русия. Не е тайна, че изключително вероятен изход от международната изолация по отношение на Путин е да провокира някакъв подобен конфликт на Крим или на Грузия наскоро и така нататък. И ние, като страна периферна, ние сме в потенциално в риск.
Да не говорим отново, припомням, че България според военната доктрина на Русия е страна враг. Ние не сме обявявали Русия за враг. Те са ни обявили нас за врагове, защото членуваме в НАТО. И ето това се случва напоследък, виждате, активно, с участието и с подмъдрото ръководство на Винету и неговото племе. България постепенно, лека по лека, нейният геополитически вектор се измества от посока Запад към посока Север-Северо-Исток, т.е. към Москва. Не знам дали си струва да кажа две изречения, нека да кажа. Джамбазки, неговия геополитически гений, се разпростря върху това да сравни действията в Сирия с бомбардировките над Хирошима и Нагасаки, наредени от президента Труман. Можело, значи, единия да е... Как можело така, нали, той иронизира Джамбазки, единия, визирайки Асад, нали, да е сатрап, да е звяр, който избива своя народ, пък другия, видите ли, който разрешил бомбардировките над Хирошима и Нагасаки, нали, той пък, нали, да е президент, нали, и да е към него да не ползваме такива епитети. Ще си позволя само с едно изречение да припомня на господин Джамбазки, евродепутата Джамбазки, че решението на Труман да бомбардира Хирошима и Нагасаки е взето в много тежка ситуация, наистина към края на Втората световна война, но без видими признаци желание на Япония да капитулира безусловно. Да, тя е била в процес на, така, на да бъде победена, нека го кажем, но със сигурност алтернативата, пред която е била изправена и Америка и нейните съюзници, е била тежка офанзива, нападение над Япония, което е можело да доведе до много повече жертви. Стотици хиляди жертви, дадени от съюзниците в края на Втората световна война. И в никакъв случай японския милитаризъм, империализъм по-скоро по това време, не е давал признаци, убедителни, достатъчно убедителни признаци, че се готви да капитулира и да, нали, да безусловно при това да капитулира, каквото е било изискването по това време на съюзниците. Труман е бил поставен пред този избор, като имал най-малко 4 възможности да направи избор. Едно от тях е да демонстрира бомбата на обезлюден остров, например, където няма хора. Другото е няколко, нали, като една от тези 4 е била да атакува град, който е свързан с военната индустрия на Япония. Разбира се, той решава, не разбира се, както знаем от историята, той взема това решение. И на практика през август месец 45-та година са, нали, са тези две бомбардировки от Япония. Това обаче е акт, който е в процес на дългогодишна от 45-та година до сега преоценка. И всяка година през август американското общество провежда болезнени за него дебати. Правилно или грешно е решението на Труман. Действал ли е в състояние на безизходица, нали, наистина като крайно решение без друга алтернатива. Или е имал друг вариант, който е можел да предприеме с цел да се стигне до безусловната капитулация на Япония. Това, разбира се, с исторически перспективи. В историята, както знаем, ако няма, нали, знаем какво се е случило. Но това, което исках да акцентирам е, че просто така хвърлено в телевизионното пространство, под немия поглед на двамата водещи в студиото, този исторически факт се превръща в пропагандно клише. И те, да им благодарим и на тях, затова казах и на двамата водещи на Нова, не направиха нищо да се противопоставят на тънката, финната идеологическа пропаганда в думите на двамата. И на Радев от ГЕРБ, и на Джамбазки от, и аз не знам от кое правилно се каже, от партията на Бареков или от ВМРО. Това е, скъпи приятели, лек, успешен работен ден и успешна седмица ви желая. Чао за сега!